Колегата ми Геннади чете вашите хейт коментари. Въпреки че няма нищо общо с това видео, нямам търпение да напиша този коментар. Ами да, ама предците ни са умирали с зъбите си, а сега разни екстри, а зъби няма. Не ме е страх от денталния лекар, а ме е страх колко пари ще ми вземете. Само пари взимате вие. Видео за кофердам. Мога ли да ям с кофермана? Кофердама е напълно излишен. Вечно ваш фризьора отдолу. Добре, че съм аз. Паста за зъби с флуорид. Във Фейсбук не пише така и Леле Гинче ми каза без никакъв флуорид. Кой мозък реши, че зъболекарите са дентални лекари? Пълно простотия на някоя невежа, който искал да покаже, че разбира английски. То денс не идва от латински, ми си от английски. Ето, у мен съм. Аз имам 5 последователи, ама чакай да му кажа. По-кратки видеа достигат до повече хора. Сладко, че си мисля, че е добър резултат. Вие не лекувате, а унищожавате. Знаете какво имам предвид? Пешо, поръча ли си паковката, Пешо?